Всеки божи ден в този живот трябва да се работи. Извинете, господине, мога да задам един бърз въпрос. Имали ли сте бизнес преди или сега? Имам бизнес и сега и от много преди. Вече 17 години. Аз се разпах да развиете вашия бизнес. Почистване. Добре, страхотно. Вие как 17 години всъщност? Кога откакто започнете да правите бизнес, дойде момента, в който да си кажете, добре, нещата се получават, продължавам? Мига, в който си кажеш, добре, нещата се получават. Продължавам, нещата не отиват на добре. Винаги, колкото и пари да имаш и колкото да си успял, трябва да не се отказваш и да не спираш да ръчкаш. Мига, в който се успокоиш и си повярваш, тръгваш надолу. Абсолютно страхотен съвет. Добре. Кой е твой фактор за това да продължаваш да се развиваш, да градиш бизнеса нагоре? Човек да успява е много хубаво. Въпросът обаче, когато човек успява, какво прави с този успех? Аз обожавам да правя разни неща, гледам да не ги афиширам и те ме карат да се чувствам добре. Така че да успявам е много хубаво, но и трябва да има човещина. Така е, няма как да ме питам всъщност кой е най-големият риск, който си поемал през цяло това време като бизнесмен. Риск, може би преди няколко години подходих към покупка на имот, който беше безобразно скъп. И всъщност си заложих и рискувах абсолютно всичко, което имам и мога да даже бъдещето за следващите 10 години. Въпреки това към днешна дата съм щастлив, че съм рисков играч, а когато си постоянен и търпелив, нещата стават. И последно, ако може сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Вчера си качих едно видео, в което говоря точно на тинейджерите и им казвам това. Всеки божи ден в този живот трябва да се работи. Всеки божи ден. Всеки божи ден в този живот трябва да си търпелив и да не се отказваш. Работа, работа, работа и пак работа. Така че бързите пари не са хубави пари. Бавните пари, сигурните пари, те са най-важни. Добре, благодаря много за отделеното време, съвет.